Българския дух крепили. Да се знае, да се помни, че България е жива. На будителите скромни българинът китка свива. Да се знае, да се помни, че България
Може да е нашият учител, който ни показва колко е важно знанието. Може да е лекар, който се грижи за болните, или човек, който прави добро, без да очаква нещо за замяна. Съвременният будител не ни събужда от сън, а от безличие и мързавост. Той ни напомня, че с труд и доброта можем да променим света. Всеки от нас може да бъде будител, ако помага на другите и вярва в доброто. Моите днешни будители. Аз мисля, че днешните будители са учителите, лекарите, учените и хората, които правят добри неща за другите. Те не носят старобренски дрехи, а носят знания и помощ. Например, моята госпожа в училище. Всеки ден ни учи на букви, числа и на това как да бъдем добри. Тя е като фенерче, което светява умовете ни. Всеки добър човек убит, който помага на друг, който не се страхува да казва истината и който работи за доброто за България, е един съвременен будител. Ноември, ден на народните будители. О, будители народни, цял низ светли имена, чисти, сияйни и благородни, вие сте нашите знамена, знам за вечни времена. Моите будители са госпожа Лазарова и госпожа Величкова. Те са много умни, говорят много за България и това колко е красива. Съвременни будители. Според мен, съвременните будители са учителите. Те ме учат как да пиша, смятам и да чета. И ни учат как да сме мили и добри хора. Се обърнете към мен.